Куклана ли съм? Куклана си. Тая вечер кака ще ви зачета от най-новата си стихосбирка мемуарите на една простакеса, Одеса, поетеса, посветена на Д.Р. Сеш ли си? Сещам се. Рафи, подложи кака нещо. Да не го карам на сухо. Точно така, мерсаж. Кака ще се отблагодари по-късно. Между другото, нали знаеш с какво се римува сладур? Сам да си приплакна устата. Сам да се изжеборя. Жабори се. Изгрижи, чин-чин. Не. Седях си аз пред малкия екран и тък му хапвах от един салам, когато мернах Рачков за секунда и живна по заспалата ми чанта. Ах, мога да те гледам и на муч, ела и влез дълбоко в моето сърце. Ела да близнем по една мастичка и да почешеш какината болонка. Но кака има чудна болонка, що се отвръщава сега? Не мога разбера, сега пак ще се преплакна с как. До 2 май, добре, реших да постя, но с Рачков казвам ви, ще го разкостя. Ще стане и ще вика ура, когато кажа и му седна аз на диванчето. Така ще ме мандра с Жоро Бекама, че да му каже въх, момче от репама. С тръв, като орел пленил гугутка, ще доразкърти старата ми мивка. Чин-чин, на здраве.